Здравейте хора, това съм аз, Леди Лежника, това е Асио. Където вчера ме видяхте? Аз не съм качила клипчето. Ще. Не искам. И аз съм Асия кой? Лешника. Не, аз съм Еленчето. Да, всички фенове, които са... Всички мои фенове се казват Еленчето. Ти фен ли си ми? Да, и то много. Аз съм и фенка, той само сме най-добри приятели. Да, реално. Да, ние сме най-добри. Хора, буквално си я мислих, че тя е японка. Да, ние се запознахме в китайския мол. Тя по-точно първа се запозна с мен. Аз просто като я виждах, а тя принципно и мене ме е виждала много пъти. Не я обръщах внимание, мисля, че това е някаква, не знам, по-малка от мене. Например, хора, някакъв си. Те го знаят. Понички. Те ги YouTube, цял YouTube ги знаят. Не, по-точно всички мои фенове ги знаят. Аз съм го направя. Щупиха тъпата кодна врата. Цялата е скривена. Да. Ми казват средни пръсти. Да. Към слънце. И буквално някакви тяхните родители буквално, не знам родители са какво са. Не са. И Дара им казват, че ние сме показвали средни пръсти. И онази леличка, леличка и някакъв си, да не го обичам. Николай. Започнал един батко, започна, вие защо показвате средни пръсти? Не имаме го на камерата. Какви камери, бе? Вие луди ли сте, какви сте? Нали? И аз ли съм виновен, че те долни простаци, тъпи, осиновени, шибани. Не са. Не. Котурчета са щупили тъпата врата. Не, те просто педарасти са. Да, котури такива. Нали, това супер гани са и буквално ние до сега се притеснихме, изпотихме се. Да. И буквално супер досадни са. Искате да ви ги покажем? Не. Просто някой път ще покажат тъпата врата. Да. Ако изобщо не искам да имаме нова врата. В смисъл, по-точно ще искам. Но ключалката да е същата, защото няма да се сменят тъпите ключове. И това е. И да, те щупиха тъпата врата. И те са виновни. И на нас ни се казва, че ти най-много мразя. Да. Ние сме невинни и те ни са карат на нас. Нали? Знам, за първи път ли виждам това, не мога мисля за проста. Не? Ага. Аз ще го качу реално. Да. И буквално човек, това е супер. И само да кажа, това момиче, което ме защитава там в коментарите, не съм третокласничка, а четвъртокласничка. Само да кажа, в смисъл, ако ми гледаш това дългото видео, една моя фенка, която тези враговете, които пишат лоши коментари за мен и тя нали, мен ме защитава. В смисъл, едно момиче, не знам, фен ми. Фенката. Коя? Фенката. Да. Ами не я знам. В смисъл... И аз да защитавам. Да. Ама повече тя. Не знам, в коментарите не съм виждала ти да пишеш. What? Как? Ти пишеш ли в коментарите? Пиша, ама допълно как не се получава. Не знам. Добре, хора. Чао за днес. Чао.